Добър вечер. В сряда, 3 юни, започват новините на ТВН. Аз съм Емануела Миланова. Ето акцентите от деня. Изпратихме Бойка и Станди в Белица. Фолклорен танцов театър Найден Киров изненадва с 55 години жива традиция. Бойка и Станди паднаха жертва на държавната бюрокрация и заменката на общински срещу държавни гори в лесопарк Липник край Русе. Тя се точи вече два кметски мандата. Заради липсващите условия в клетката и лицензиран зоопарк, ветеринари от фондация 4 лапи откараха днес двете животни в парка за танцуващи мечки в Белица. Изпратихме Бойка и Станди към новия им дом в парка за танцуващи мечки в Белица. Така община Руса изпълни заповедта на екоминистър Ивелина Василева и предаде с протокол животните. Те са командировани за неопределено време. Ветеринари от фондация 4 лапи опоиха и прегледаха двете мечета преди да ги качат на специализираната линейка за Белица. Понеже парка ни е пълен, се наложи да изградиме допълнително место вътре в самата територия на парка за тези две мечки. Мечките ще останат при нас на наша издръжка, за наша сметка, докато община Русе не построи съвременен зоопарк, който да е по всички изисквания. От фондация 4 лапи са готови да помогнат на община Русе. Те ще предоставят идеен проект за бъдещия зоопарк на Текето. Този път нямаше жива верига и протести. При сегашните преговори, които се водят тази година, не сме имали особени затруднения. Работихме добре и с колегите от община Руси, с колегите от фондацията. Някакви дребни технически неща се изчистваха до последно, но мисля, че резултатът е налице. Заместник кметът по комунални дейности в Русе Наталия Кръстева уточни, че меморандумът между кмета на община Русе Пламен Стоилов и фондация 4 лапи гарантира връщането на Бойка и Станди в лесопарка. Собствеността се е наша. Описано е в самия документ между двете страни, така че не може да има основания за притеснение от страна на русенци, че мечетата отиват уж временно, но ще останат постоянно. Рами Хюлки се грижи за Бойка и Станди от 8 години. Преди това е отглеждал техните родители Свобода и Карамуш. Той прие тежко раздялата с двете мечета. Няма страшно, няма късо. Няма. Хубавицата ми тя, няма, аз съм елото. Той вече в такова са. Няма. Ниде са плаща. Аз съм бач. Той Силен Иванов обеща миналата година да не ги даде. Удържа се на обещането, направи човека клетката, направи всичкото. Дано сега и сегашния кмет също обеща, че нали, мечките ще ги върнат, дано да ги върнат. Аз от 4 дена ги гледам, съм ги имал като малки деца, съм ги имал. Аз те съм ги гледал. Как да ги имам? Някои вярват, че прибират мечките за кратко, други са убедени, че те няма да се върнат в Николово. Миналата година ресорният заместник кмет и настоящ депутат от ГЕРБ Свилен Иванов заяви, че в бюджета на парк строй са предвидени пари за издръжката на зоолката. Той обеща до края на 2015 година Бойка и Станди да усетят тревата под лапите си. До тогава животните ще танцуват на воля в Белица. Пак война на пътя, катастрофа между два леки автомобила задръсти движението на кръстовище Олимп в Русе. По чудо няма пострадали. Лек автомобил се заби в друга кола на кръстовище Олимп в Русе. Инцидентът се случи около 11 часа. По чудо няма пострадали. Служебен автомобил със софийска регистрация се движил към центъра на града, а другият към улица Чипровци. Шофьорите не успели да избегнат удара и се блъснали по средата на кръстовището между булевард Липник и улица Никола Петков. Вероятната причина за катастрофата е отнето предимство. Очевидци разказаха, че двете коли се блъснали, защото светофарите не работели. Случаят се изяснява от на полиция. Посегнаха на недовършения храм Всех святих, а паши откраднаха инструменти от пустеещата църква в парка на възрожденците. Сградата още не е прехвърлена на Русенската митрополия и изкушава крадците. Апаши посегнаха на недовършената църква Всех святих в парка на възрожденците в Русе. Крадците срязали найлона на единствения прозорец без стъклопакет и се промъкнали в храма, съобщиха от полицията. Случаят се разследва от започналото досъдебно производство. Ето от тук са влезли крадците, но е цяло чудо, че са открили тази пролука чак сега, защото в продължение на години това домен беше централната врата на храма.
Довършителните работи бяха замразени за няколко години от безпаричие. Сдружение Всех святих построи църквата и трябваше да прехвърли собствеността и на Русенска митрополия още през февруари. Така обеща тогава съпредседателят на сдружението Бождар Йотов. Това не се случи. Въпреки многократните позвънявания, той не отговаряше на мобилния си телефон. През последните седмици в храма се появиха строители. Вече е поставена входната врата. През стъклата и камерата на ТВН засне и монтирания полилей. Занемареният с години двор в момента се коси и почиства. От сдружението искат да предадат символично ключа и документите на Всех святих на храмовия празник през юни. Днес излязоха класиранията на първокласниците в училищата в Русе. Родителите на новоприетите малчугани могат да ги запишат на 4 и 5 юни от 8 до 16.30 часа в съответните учебни заведения. Те трябва да представят оригинал на удостоверението за завършена подготвителна група в детската градина. На 8 юни ще се обявят свободните места за второ класиране. По данни на Община Русе, тази есен за първи път училищния праг ще прекрачат 1783 деца. Кандидат-студентските изпити наближават. 2450 души в 53 бакалавърски специалности ще приеме Русенският университет Ангел Кънчев през новата учебна година. Държавната поръчка за над 100 магистратури ще даде шанс на 332 кандидати. И през тази година в Русенския университет най-много са кандидатите за специалностите право, медицински сестри и акушерки, кинезитерапия, компютърни системи, технология и управление на транспорта и интернет и мобилни комуникации. Намаляват желаящите да станат инженери. За да се осигурят кадри за бизнеса, във висшето училище ще се въведе така нареченото дуално следване като редовна форма на обучение. Но сме в договореност с няколко големи фирми, които търсят инженерни кадри. Тези фирми, не само в областта на машиностроенето, електротехниката, автоматизацията, агроинженерството, компютърните науки и така нататък, фирми, са съгласни да плащат целогодишни стипендии на студентите, при положение, че те след това поемат ангажимент да работят известно време при тях. Има фирми, които търсят по 10, по 20 човека в областта на инженерните специалности. На предварителните изпити в университета са се явили 606 кандидат-студенти. Повечето са държали изпити по български език и биология. Обявеният прием е за 2450 души, като се очаква да се запълнят над 2000 места. Обучението е по 23 професионални направления. Бави се акредитацията на новата специалност национална сигурност. Ако не стане, приемът на кандидати ще се отложи за до година. Общинският съвет на Русе е против заличаването и сливането на комплексния онкологичен център и психодиспансера с многопрофилната болница за активно лечение. Това гласи проектодекларация на местния парламент, която ще се гласува на предстоящата сесия. Промените са заложени в проекто Закона за изменение и допълнение на Закона за лечебните заведения. Старейшините се мотивират, че диспансерите участват като общински търговски дружества в национални и европейски проекти. По някои от тях те не могат да променят дейността и собствеността си за определен период от време. Русенската многопрофилна болница ще получава методологична и консултативна помощ от клиниката по неврохирургия при Плевенската университетска болница. За тежки случаи на травматизъм ще се разчита на доцент Йордан Панов, който е и национален консултант по неврохирургия. За да се спаси човешки живот, най-важни са първите часове след инцидента. Около 80 операции на черепно-мозъчни травми се правят годишно в Русенската неврохирургия. Пациентите, които трябва да се транспортират в други болници, ще намалеят с онлайн консултации. Ще ги прави русенецът доцент Йордан Панов. Той е национален консултант по неврохирургия и шеф на клиниката към Плевенската университетска болница. Зависимост от възможностите тук на първи етап, какво може да се направи, какво не може. Какво на втори етап ще се закупи като допълнителна апаратура, ще преценяваме кога е възможно да се направи някаква интервенция тук или пък да се транспортира болно. Но стремежа ще бъде да се обслужат болните тук на място. Скоро Русенската болница ще има модерен ангиограф. Той ще се използва при лечението на тежки случаи. Целта ще бъде също да започнем да оперираме и гръбначно-мозъчните травми са стабилизация, което е проблем при нас, защото такива болни са трудно транспортирабелни до големите центрове. Съответно и в
травмите на всяка една област на нервната система. За да се подобри лечението на пациентите, в Русенската болница ще се привлекат и други национални консултанти. Управата и очаква да се изпратят критериите, на които трябва да отговаря за лечебно заведение с университетски статут. Към проблеми в земеделието, по-слаба реколта от кайсии очакват в Силистренско, където се отглеждат близо 30 000 декара. Стопаните се надяват на 500-700 кг от декар. След руското ембарго, износът и тази година ще бъде за съседна Румъния. Поройте и градушките унищожиха миналия юни една трета от ранните кайсии в Силистренско. Това лято в голяма част от овощните градини картината пак не е добра. Ниските температури през зимата и съответно измръзвания и намаляване оттам на реколтата. Също така е влажното време по време на цъфтеж и оттам зараза с ранно кафяво гниене, което също намалява добива и реколтата като цяло. В земеделската кооперация в Силистренското село и Ширково отглеждат близо 200 декара с овощни насъждения. 70% от тях са с кайсии. За разлика от останалите производители в района, тук очакват добра реколта. Ранните кайсии са по-натоварени, някои от късните ни сортове са, нали, с по-слабо натоварване, но като цяло очаквам много добра реколта. Там, където дърветата ще дадат плод, стопаните очакват средната изкупна цена да не пада под лев за килограм. Очакваме по-високи цени, въпреки че още нямаме договаряне за цени. Очакванията ни се идват от там, по-слабата реколта от другите градини. Кампанията за брането на първите кайси се очаква да започне между 15 и 20 юни. Заради ремонт на водопровод в Западен парк, хижа Пристав Русе, утре 4 юни от 9 до 17 часа ще бъде нарушено водоподаването на потребителите в района, съобщиха от фирма ВИК. От Топлофикация Русе пък напомнят, че ежегодната профилактика ще спре топлата вода за абонати от 15 до 30 юни включително. Лятото настъпва, 4 плувни басейна ще разхлаждат русенци в горещините. Някои комплекси вече отвориха врати. Условията са да има спасител, медицинско лице и водата да е чиста. Част от плувните басейни в Руса вече посрещат първите си посетители. 4 са водните атракциони в града, уточни директорът на общинско предприятие «Спортни имоти» Веселин Богданов. Спасител, медицинско лице и оборудван медицински кабинет са задължителните условия за собствениците на басейни. Те пък напомнят на своите клиенти да спазват добра лична хигиена, за да се предотвратят зарази. Водата, когато работят пречиствателните системи, по принцип не е необходимо да бъде сменена, понеже тя се обновява ежедневно по няколко пъти чрез филтрите, които са в пречиствателните системи. По наредба тя се обновява на 45 дни. Мълчуганите под 10 годишна възраст задължително трябва да са с придружител, обясниха от спортни имоти. Опасни ли са игрите във водата? На този басейн сме вече трета година го посещаваме. Детето ми е на 11 години и всяко лято прекарваме тук по-голямата част от времето си. Водните атракциони приемат колкото посетители дойдат. Най-нетърпеливи отново са децата. Аз съм винаги с родител. Тук е много хубаво и е идеално за плуване. За тази година за първ път, но иначе са ми двое други пъти. Миналия месец експерти от регионалната здравна инспекция провериха басейните в региона. До сега не са открити нарушения. Следващата седмица предстои повторен анализ. Ще се вземат проби и от река Дунав. С кметска заповед къпането в реката и тази година е забранено. Причината е липсата на охрана и официално обявен плаж, напомнят още от Резе и Русе. Новини от културния афиш. Студентски театър Пирон ще представи една от най-добрите комедии на Уилям Шекспир «Много шум за нищо». Премиерата е на 8 юни от 19 часа в Канев център. Входът е свободен. Ръководителят Венцислав Петков и част от талантливите му актьори гостуваха в предаването всеки ден с ТВН. Когато хванеш Шекспир, винаги те сравняват с постановки, които 400 години са правени до сега. Въпросът ми е страх ли от сравнения? Или не мислите за това? Не, защото целта ни не е да се съревноваваме с другите, а по-скоро да намерим себе си. Там е целта на нашия спектакъл и затова въобще не става въпрос за никакъв страх.
Напротив, опитваме се да импровизираме, да търсим нашия си стил, нашия почерк. Фолклорен танцов театър Найден Киров ще отпразнува своя юбилей със спектакъла 55 години жива традиция. Новите постановки и сценографията са водещи в програмата. Със спектакъла 55 години жива традиция, фолклорен танцов театър Найден Киров ще отбележи своя юбилей. Създателят му Иван Донев, вече покойник, беше главен художествен ръководител и хореограф на ансамбъла. За половин век той го нареди сред най-добрите в България. Името «Жива традиция» не е избрано случайно. Екипът на фолклорния танцов театър иска да съхрани българските обичаи. За тия 55 години през фолклорен танцов театър Найден Киров са преминали стотици млади хора, танцори, певци, музиканти. Всеки от тях е отдал така частица от себе си, отдал е много труд, всеотдайност, най-хубавите си млади години. И просто се струва това нещо да се съхрани и разбира се и да се развива така напред в годините. Освен утвърдените танци от репертуара на ансамбъла, зрителите ще видят и нови постановки в програмата. Сценографията е на художничката Виолета Радкова. Фолклорният елемент пресъздава вродения усет на българката към естетика и красота. Имаме около час и малко нови танци, така се каже. Има нови вокално-инструментални пиеси, които са създадени за въпросната 55 годишна ансамбъла. Няколко нови танца в първата част. Втората част на празничната програма ще представи музикално-танцовата постановка «Шибил» по едноименния спектакъл на драматичния театър Сава Огнянов и фолклорен танцов театър Найден Киров. 55 години жива традиция ще се изиграе три пъти на голямата сцена на доходното здание на 11, 12 и 13 юни от 19 часа със съдействието на Община Русе. Малките бойци на Хелиос тренират на открито, децата се забавляват пред родители и минувачи. Залата на спортен клуб Хелиос вече е тясна, за да побере всички. Треньорът Митко Ружинов решава да изведе децата навън. Свежият въздух е безценен помощник за малките бойци. Постоянното стояние вътре, лаптопите, таблетите, ги водим в една посока, от която после няма връщане. Когато свикнат да играят навън, когато свикнат да общуват с хора, нещата стават много различни. И другото е да свикнат да играят пред хора. Защото това им дава една увереност, която в живота ще им трябва нататък. 5-годишната Славея Гьокова е сестра на възпитаника на клуб Хелиос и спортист номер 2 на бяла Георги Гьоков. Тя тренира едва от 3 месеца, но вече показва завиден хъс и сила. Участва и в състезания. В нейната възрастна група нямаше никой, тя игра при 7-годишните момичета. При лично тегло 17 кг игра при 22 кг, което 5 кг при тях са си много нещо. Това си една трета от теглото, стана втора. Тренировките на открито продължават през цялото лято. Такива бяха по-важните новини на 3 юни. Останете с TVN. Спокойна вечер!